Продължаваме с нашият гост Николай Паков. Добър ден, добре дошли. Горещо ли е навън? Ами навън е ужасно, но тук е много приятно. И вие така предразполагате събеседниците към едно откровение, което е много хубаво. Затова ви поканих на разговор точно в днешния ден, 1 юли. Да отдъхнеме. July morning. Да. Обаче тези дни разбрах, че ще има и имал вече православен July morning. Това как го приемате? Вие сте все пак специалист без благословията, обаче на варненския митрополит. Ами вижте, това е една идея, може би, църквата да се хареса или по-скоро по-младото поколение в църквата да се хареса. Но хубав е изгрева, нали? Уникален. Аз имам един спомен. Бях избягал за един джулай, ама преди много години. Излагах родителите ми, че съм на семинар. И за нещастие, малко след изгрева, националната телевизия, защото тогава нямаше други, ми набутаха един микрофон и така моята конспирация, дето се казва, се разобличи, а същия ден и изгорях. Трябва да ви кажа и нещо друго. На един златен рофей имахме подобен случай. Младеж, да ни кажем от кой град, е седнал с любовницата на Златния Орфей. И пак го хваща камера. Обаче в близък план ги показват, а съпругата му през това време се била събрала с близки и познати да се почерпят за рожден ден, защото той отсъствал, командировка бил. Нали? Така стават тия неща. Спомням си, че тогава това беше и така се възприемаше като бунта на младите към статуквото, към безвремието, да, към нищо правенето, невъзможността да се изявяваш където и да било. Сега има безкрайно много форми на изява, включително и Фейсбук е една непрекъсната. Добре, как православието се съчетава според вас с хипи традицията? Ами никак. И даже това е доста противопоказно, защото свободният начин на живот, както се казва, свободната любов, защото де-факто напушен и малко пил зората на изгряващото слънце. Това не е много религиозно. Знаете ли бившия кмет на каварна Цонко Цонев какво е казал? Това може да го измисли само атеист. Абсолютно. И другото, което е доста голям враг на смисъла на религията, защото не бива с религиозните ценности да се подиграваш, както се подиграваш и с джулая. Аз не знам зрителите дали виждат, но това е страхотно. Уникално е смисъла на посрещането на утрото. Ние малко преди да почне предаването си мислихме, че наистина религиозният джулай, ако може такъв въобще да има, е нейнов ден. Да нагазим боси в тревата, да наберем билки, но пък там ще ни обвинят, че сме леко еретици или езичници, защото това е езически ритуал за събирането на билки. Ама даже той е свързан и със здравето. На Ениов ден, при изгрев слънце по първа роса, човек трябва да мине бос през поляната с много билки, за да събере тяхната лечебна сила. И другото, което е, много монаси знаем, е, че лекуват с билки, правят разни отвари, които са носят благини на хората, но аз мисля, че всяко прекалено нещо, а в случая това е религиозен джулай, е повече от прекалено, носи след себе си или насмешка, или другото, което е по-лошо, негативи. И в тая връзка не би трябвало религиозните люди да се увличат по модерността, защото религията не е модерна. А от друга страна пък трябва да я вплетат в ежедневието на хората, а това не им се отдава, което е пък другия по-голям проблем. Добре, за това ще говорим. Ето, предстоят избори след няколко месеца. Ще дойдат нови кметове с така, може би, по-различни виждания от тези, които са разрешили тези неща, които се случват. Но да продължим и с нещо друго. Аз не знам дали Бойко Борисов е стигнал с джипа си до July Morning или не е бил някъде на 1 юли. Но много пътува той напоследък и много интересни срещи прави. Ами, за мен е да натовариш половината министерски съвет в една джипка и да спираш хора по улиците, да отваряш
прозореца и викаш, абе, ела тука, нали, като селски пъдар. Едва ли е най-приятното нещо за един министър-председател като забавление, но той като че ли това му е детската мечта. Ние имаме един премиер-инфантил, който по един или по друг начин изживява всички свои неосъществени детски мечти, а знаеме, че филията с маса му е задоволена мечта, защото той е ял картофи и филия с мас. Другото, което ми прави силно впечатление е, че освен министри, започна да закача и лелки, да ги качва в джипа, да им прави по едно кръгче. И аз не мога да разбира кои са тези пиари, защото един такъв човек, министър-председател, той една държава... Той може да си го позволи, но това не трябва да стига да бъде за масова употреба. Аз съм чувал от моя много близка приятелка за шефа на протокола на Тодор Живков. Не си спомням името му, но той е бил нещо като железен във всеки един принцип. От облеклото, от обувките, от вратовръзката, до всеки жест, всяка дума, Джидров, която трябва мисля, да се... Да, точно така. Нещо, което е налагало, разбира се, голям ерудит, имало е изключително много свобода. И това, което е много важно, Тодор Живков и всички там големци са се съобразявали. Сега, като че ли началник на кабинета или началник на протокола е една позиция за флорци, за държанки на властта, които реално погледнато нямат никаква експертиза. И същевременно изтърват или пък правят селфи на своя началник, което е още по-страшно. Но виждам, че и министрите се увличат по това. Например, сега на плажното празното Черноморие, даже толкова ме е срам. Ние показахме снимки, да го видя. Да помоля колегите Ангелкова, пак да покажем снимки от празното. Боса крачи по плажа, самотна се снима на фона на тия празни чадъри, които са по 35 лева. И на всичкото отгоре ни обзема ужас, че стотици хиляди автомобили са в Гърция, в Турция, даже Констанца, която ето е там това, много скучна. Това, аз не съм очаквал да го видя, това е било на 29-ти. Ама аз ако съм министър Юни и се разхождам босичка по плажа, ще се гръмна някъде или ще отида да се отдава в морето. Това е такъв означава провал... нещо друго, голям... господин Панков. Това означава, че тези чадъри, тази ивица е дадена на хора, които имат пари и с тях няма никакво значение. Знаете ли, един подобен чадър в Гърция, това нещо за цял ден струва една разходителна напитка от 5 евро. Или едно кафе. Или едно кафе, в зависимост от това какъв ти е. Но намерили са начин така, че да има някакъв вид взаимност. Вие виждате, че то няма и хора. Освен, че да, че те са безумно скъпи, няма и хора, което означава, че няма и пияниците, нещо смениха дестинацията, имам предвид тези младите с алкохолните турове, няма и сериозната клиентела. Какво направи Ердоган? Знаете ли, че Ердоган премахна визите и дава по 20 евра на туроператор за руски турист? Почти цяла Русия е в Турция. И в един момент ние се чудиме защо нашето Черноморие, айде, нали, ние сега го мразиме, Путин така по, дет се казва, по жалон. Сутрин, обед и вечер. Но в края на краищата тези хора идват и остават средства, от които се пълни хазната, от които господин Горанов може да върви след премиера и да раздава пари, защото това е личния портфел. Държавната хазна е личния портфел на премиера. И в един момент се оказва, че рекордното, така високите доходи по нашото Черноморие, сега мисля, че с този фатален старт на сезона, дано не сме лоши пророци, но се вижда, че аз нито един от моите познати няма да отиде на българското Черноморие. А вярвайте ми, те са доста. Вие виждате, ние се докарахме и още един голям проблем. Тези гранично-пропусквателни пунктове към Турция и към Гърция се оказаха, че не могат да поемат този голям поток. Ами разбира се. А си представете какво е огромното желание на българския турист да се махне от България, че е склонен да изживее и този терор по границата, защото това е немислимо. Стигна се до там да слизат от автобуси и да играят хора.
пред... Ми, забавляват се, но за мен това е една тъжна картина. Един провал на въобще на туристическата идея. Даже сега в Фейсбук се пошегувах. Сезон е пред провал, обаче имаме министър. За какво е той министър на туризма, освен да ходи в Холивуд и да се снима до големци, като холивудска звезда? Е, да, ама ето, ние имахме и вице-премиер, който искаше тишина. Ето, тя дойде сама. Да, тя дойде. Да. Няма нищо по-страшно от празната тишина или празната стая, в която няма какво да се случи. И това го има, но пък и тези туроператори и тези... дискотечни босове, които пък правиха контрамитинги, да. Те също до такава степен са надули цените, че отблъскват хората. За това ще продължим да говорим. Ще коментираме сезона. Той е пред нас. Ох, да, би, дано да не е такава отчаиваща картинката до края. Може коментар ще стане след края на сезона, разбира се, когато събереме факти и данни. Но... ето, например, днес се случи нещо друго в Брюксел. Бойко Борисов отказа върховен представител на Европейския съюз по външна политика от България. Иска да имаме еврокомисар. Иска да имаме реален еврокомисар. И аз не мога да разбера външната политика и сигурността, защото този комисар отговаря за тези два ресора. Само дето не е назвал името. Спряган е Мария Габриел или нещо от този сорт белгийско. Няма лошо, да. Той е усетил иронията в едни сериозни мадреци, които, сега не знам точно на какъв език ги е разбрал, шегата, нали, даже един от лордовете беше казал, не мога да разбера дълбокия замисъл на това предложение, което в действителност е вървяло като слух. Защо върват слухове, значи работата е много зле. Защото не се сещате, в ранния соц първо тръгваха слуховете, а след това идваха увеличението на цените и другите катаклизми. Вие видяхте ли този разговор с Тимерманс, който беше прекъснат по някое време по желание на Тимерманс? И Бойко Борисов днес каза, че не сме игрален филм, затова няма да го гледат целия. Пак отново става въпрос за бариерата на езиковите бариери на нашия премиер. Видяхме, че напредъка му по английския не е много така осезателен. Въпросът е друг обаче, че ние си играеме на фактор в Европа. Да. Нашия премиер просто търка канапетата в Брюксел. То се видя. Хората, които, така да се каже, ръководят тази игра, не само не могат да се разберат, но и Европа за първи път се сблъсква с невъзможността да излъчи популярните лидери на заслужените места. А това нещо се случи именно защото ние сме били в вашето студио, когато мъдрихме това какво ще се промени в Европа. Оказва се, както беше много добре скроено, двете големи с либералните зелени и с още някакви лумпени, много лесно ще съставят и комисия, ще направят и парламентарното ръководство, ще разпределят и постовете. Оказва се обаче, че това е европейско представителство, което ние излъчихме, е толкова разнородно, че дори и големите семейства не могат да си контролират евродепутатите. И тук ще бъде много интересно да видим в каква конфигурация. И затова за мен аутсайдери като Кристалина Георгиева, като Мария Габриел и като други такива, защо не и Станишев да го вкарат в играта за някои от големите постове, ще бъде звучен шамар, защото ние сме си аутсайдери. Ако има някаква европейска комисия, айде да речеме за зеленчуците или нещо от този сорт, която да е реална според нашия премиер, това ще бъде добре дошло. Сега ето какво е казал обаче преди броени минути Огнян Минчев по този повод. Ако представител на България, Мария Габриел, или друг стане върховен представител на Европейския съюз за външната политика, то неговата дейност ще се определя преди всичко
от общите политически позиции на ЕС като цяло, върху които България има достатъчно минимално влияние. Така че според Огнян Минчев, Борисов иска представител в Европейския съюз, върху когото да има контрол. Ама това е толкова смешно. Отрече се тази кандидатура още преди да беше изказана гласно. А ето, виждате ли нашия дребен провинциален синдром? Вече си мислиме, че големите са ни признали. Значи, това да си външен министър на Европейския съюз не е само да... да представяш политиката. Не можем да политиката. Го ръководим много, там е цялата. Ма естествено, че не можем. И тук, нали, вие си представете една фигура като Могерини, която дори само така на картинка да стои, вдъхва респект. Да. И каври някои от нашите селски матрони да ги туриме в тази позиция. Ама добре, позиция. Можем ли, господин Панков, да разчитаме само на някакъв късмет, за да получим големи постове? Значи, първо, ние не можем да разчитаме на никакъв късмет, защото го нямаме. Да. За нещастие, Господ ни е дарил с рай, но ни е сложил тук и на всичкото отгоре ни е направил не единомишленици, ами единоборци. Българина е самодостатъчна вселена и поради тая причина ние не сме групови играчи, ние не сме отборни играчи, ние нямаме този заложен хъс. Това за това ни избягват. Ние не можем да се уважаваме, приятелите, се казва. Точно така. Говорим сега с вас, обръщате се и почваме друго да говорим. Абсолютно. Това... Ами, вие виждате ли за какво, за какъв цирк става дума? Громим руската машина, да. А в същото време председателя на българския парламент отива тато, кой ли не беше, тато премьер, тато в съвета на Российските републики, тато не беше, та не уреди самолетите, та не направи какво ли не. Аз имам чувството, че почти един месец стоя в Москва, госпожа Караянчева, и същевременно... Но защо не се е разбрала какво да говори? Същевременно министрите, ресорни по тази политика, и казват, Минешо, съветниците куцат. Нали, тя въобще ни е ранга, ни е функция на председател на парламента да се занимава с ефективна политика. Защото има премиер, има все пак президента, той президента, нали, куца в тези отношения, защото той все винаги нещо е изостанал. Ту не знае колко е цената на самолетите, ту дискредитира правителството и в крайна сметка какво се оказва? Точно това, че ние дори в една конфигурация не може да излъчим едно определено послание нито към Европа, нито пък към, както се казва, всеросийската възможност за някакви инвестиции. Оказва се, че вояжа на госпожа Караянчева е едно абсолютно провалено фиаско, платено от българския данекоплатец. Аз не мога да разбера защо няма питане в парламента какво целеше тази визита и какво ние показахме на Европа с тази визита. Защото това е един знак, а пък искаме външен министър на Европейския съюз. Ами ние се пообъркахме. Малко преди малко коментирахме изказванията на Путин в Осака за либерализма през последните години и какво казва той по този повод. Но пък в тази връзка днес започнаха официалните срещи на българския президент в Китай. С премиера на Китай се е срещнал и са били обсъдени, както пише сайта на Националното радио, са били обсъдени много предложения за развитие на българо-китайските отношения в 9 области. Няма да ви ги изброявам, но дали това ще бъде така новия път на Куприната към България? Хайде така да го кажем. Възможно е. Но аз ще задам един друг въпрос. Преди година и половина в България дойде китайска делегация, изключително на високо равнище. Оставиха в България 1,2 млрд. долара за развитието на Балканския регион. На личния портфел на Делян Пеевски, така наречената банка за възстановяване и развитие, от банката на Китай за възстановяване и развитие. И какво са? Вие да сте чули нещо, някакъв проект да е задвижен с тези 1,2 млрд. И всичкото
ние сме склонни да провалиме... Нов заем. Да, това беше за насърчаване на иновации, на малки предприятия. Това беше с стратегическа идея да развием Балканите и проче, и проче. Аз за това... Ето, друго едно абсолютно безметежно воайорство, защото за мен президента в Китай е воайор. Той нито може да подпише нещо, нито може да направи каквото и да било, а същевременно готови неща, които ние трябва да следим, защото тези пари не са дадени на Мавродиев за джоб параса, а те са дадени за инвестиции. И в край на краищата, аз знам и други такива големи фондове, като този на Кувейт, който бяха пуснати 500 милиона за развитие на селското стопанство, и ми като изтече срока ги върнахме. И какви ли не други идиотщини. Същевременно обаче, българската икономика до такава степен се задъхва от невъзможност, от липса на инвестиции. Сега дъвката е, ще влеземе в чакалнятата, ще влезем в чакалнята, беше юни, сега е юли, не се знае точно кога. Влизайки в чакалнята за подготовката за еврото, започват да ни разтягат лукумите, че банковата сфера по един или по друг начин ще се отвори, което е вярно, защото сега обезпечението благодарение на валутния борд е 300%. Значи, вие сам разбирате, че да затеглите един кредит, вие трябва предварително си сложили въжето на шията. Другия момент обаче, който е много съществен, госпожа Майя Манолова, нали, тук тя се вписва много добре в този цирк. Госпожата по един флагрантен начин, като заместник-председател на Народното събрание, даде монополите на банките и на енергийните монополисти. А сега защитава народа, като нали, Марешки беше нещо средно член между 417, Робин Худ. Или какво беше? Точно, 410 и 417. Тоест, тя въоръжи банките с това да ни докарат до фалит. Сега обаче иска закон за личния фалит, който да е без абсолютно каквато и да било регламентация. Да, в цяла Европа го има, но реално погледнато това е за хора, които наистина са пред самоунищожение и разпад. Добре, господин Панков, виждате ли я като кмет на столицата, Майя Манолова? Как да виждам един шоумен? Да, може да изиграе и тази роля. Но лошото, което е, кой ще я пожелае? За сега я желая опозицията в левицата и някой и друг такъв друг шоумен като Слави. Добре, не виждате шоумен като кмета, бизнесмен. Виждате ли като кмет на столицата? Ами това е още по-голяма шега, да ви кажа честно, защото господин Марешки не надскочи собствения си бой на селски хитрец. Това, че му се усмихнала конюнктурата, това, че се заигра с руснаците, това, че бизнеса му по един или по друг начин не можа да бъде осветлен, това, че сега се заговори, че продал аптеките си на турски фармацевтичен бизнес, това, че се провали на евроизборите и каза, бе, той народа ми иска тук, затова не ме прати в Европа. Нали? Аз точно това се питам. Защо тези хора не разчитат на професионалисти като пиари? Толкова много хора, кадърни имаше, за да могат да им вкарат в визията на тези защото политици. Защото много и наши колеги и колежки мислят, че пиара е някаква елементарна работа. И взимат пари за тая работа, но резултатът е много трагичен. Дали ще имаме някакъв резултат от това, което започна днес? Искам с това да завършим. Навършиха се, знаете, 550 години от пренасянето на мощите на Иван Рилски от Велико Търново в Рилския манастир. По този повод днес от Велико Търново тръгна голямо религиозно шествие, което ще извърви пътя от Велико Търново до Рилския манастир и трябва да пристигнат на 30 юли. 570 километра. Ами това е, знаете ли, испанците го имат, това е Вила Долороса, пътя на страданието. Покойния Петко Бочаров, аз бях на едно прекрасно интервю с него, когато той представи тази своя прекрасна книга, неговия път на страданието. Ние като народ, ако това е някакъв символ, да извървим заедно с мощите страданието, което ни причиняват политиците и да се пречистим по този път,
ще е нещо много добро. Но в края на краищата ще се намерят и хора, които ще охулат едно такова намерение, а пък ще се намерят и други, които да се пошегуват. Аз съм с тези хора, които ще бъдат искрено вярващи, да могат да извърват този път. И в действителност, Свети Иван Рилски е закрилник отшелник. Той не е популярен, той не е раздавал благини, дет се казва, а той е бил скромен в хралупа и между другото, не знам дали знаете за тази скала, през която се провират и дебели да, като мене. Аз съм го правил два пъти с тегло около... Вие не сте дебел, вие сте по-обемен. 140 кг и съм минавал през тези иглени уши, което наистина има някакъв символ на съвестта. Човек с чиста съвест може да направи нещо, което е видимо непосилно за физическото тяло. А човек, както обичам да казвам, чиято съвест е в краката му, никога не може да постигне нищо. Ако ще и да е слаб като вейка, ето да. Това е наистина вярно. И може би, нека тези хора с чистата си съвест, пък да събудат и съвестта в нас. Благодаря ви, господин Панков. Благодаря ви за днешното гостуване. Ще се видим до края на този месец, защото трябва да поговорим и за други неща. Благодаря ви много. Благодаря. Сега е време за реклама, новини и се връщаме пак в нашето студио.